виждам как ме коментират и как казват: ние трябва да я изгоним. Ма кои сте вие, идиотки? Ох, чакай да седна, че ми е приятно, както говориш. Кой ще ме отритне? Моля ви се, момичета. Не разкарай се, ако обичаш. Не обичам. Габи, Искам моля да те. ми ляскаш отгоре. Габи, моля те, ела. Ела седи на моето място. Бутай, че аз ако те бутна. Айде. Не ме бутай, не ме бутай. Габи, моля ви се. Чакай, тогава ще седна тука. Да, Тя в заповядай, момента там може агитира да хората да седнеш. ме отритнат. Там може да седнеш. Много ясно, ти не можеш да Айде, кажеш давай нещо. сега. Елисавета зае типичната за нея роля на охрана, на мутра, която стои и варди. Давай сега да те чуем. Габи е човек, който няма абсолютно никакво съдържание. Я ти ногтите. Много е противно. Ето, вижте колко си елементарна. Колко си посредствена и елементарна. Ти нямаш какво да ми кажеш в момента. Не, просто ти говориш. Не, пълни нямаш глупости. какво да ми Аз съм кажеш. пълни глупости. Ето, виж, ставаш и тръгваш. Еми, мръзна вече да я слушам. Аз нагли хора не харесвам. Ти си такава. Много е интересно. Интересно е за някой учен да я наблюдава по принцип, като експеримент. Иначе с какво да е интересно? Хайде, че няма смисъл просто. Мен ми е жал да Това момиче има майка, има баща, има Да, баба, има има семейство. Аз много бих се срамувала, ако моята дъщеря говори като нея, държи се като нея и изглежда като нея. Никой родител не заслужава да види детето си такова в такава ситуация. Ми крий го поне вкъщи, бе. Като си го знаеш какво е, не го пускай, скрий го.